Похарчих всичките си пари за подаръци, освен тези 1000 лева, спестени с този залог от Boxing Day. Но преди да ти го споделя, ще се аргументирам. Яморин и треньорът на Улф са от една школа и няма да се изненадат тактически. Още в дебюта си с Улф те биха 3-0, но Юнайтед играе по-добре навън, отколкото у дома. И двата отбора имат проблеми в защита, но в нападение вкарват. Очаквам и двата отбора да вкарат гол. Големият въпрос, защо Сити страда толкова? Отговорът е ясен, заради бавният преход защита и слабата игра без топка. Астън Вила просто се разхождаха между играчите на Сити и вкарваха голове. Родри успяваше да компенсира това, но сега го няма. Евертън е отбора с най-добра защита, но най-слабо нападение. Евертън спря атаките на Арсенал и Челси, защото те нямат мощен и силен физически нападател и покриват зоните 1-1 в защита. Но Сити имат Холанд. Когато двама защитници пазят Холанд, тогава необезпокояваните Де Бройне, Фоден и Грилиш са рецепта за много